Здравейте, YouTube! Днес играем аз и Сателе в play.godcraft.eu на Hide and Seek. Мале, то левна и джойна пак. От игрите, в които най-много ми лаги. На една бутчетата и са на 3 и не може да бяга. Вече и на 2. Аз веднъж... Аре, отрепах се. Аз изобщо не мога да тичам, нали, сикър и виках, идвайте ме, убивайте, нали, свалям брони и махам меча, защото на две путчета. И половината лавина са дошли. Град. Да, но да не съм сикър, боже. Сървър. Яко. Пак съм сикър! Две игри съм сикър, две игри си ти сикър. Да, така ще се менкаме. Аз съм моля някой друг да е сикър. Тъпа! Тук е тъпа, а не е тъпа. Надо ли някой е опнат? Така. За начало да видим зад църквата. Ще го взема извън мапа. Добре, няма никой. Тук имаше едно дърво. Май. Или ми се превия. С мене няма да ме откриеш. Аз веднъж снимах клип и почнах тук да пиша, ето тук са скрилите и то ме намери и ме уби. Беше много смешно. Така. Бях в букшелф и се скрих най-гати. Това не е тъпто място за скривалище тук. Най-гати очевидното място и значи аз бях последния сикър, 100 човека минават пред мен. О, здрасти! Здрасти, Диньо. Не съм Дини. Намерих един Диня. Беше много тъпо скривалището. Аз съм назад при столите. Да, печка си. Или... Нищо не ми става! Защото лагна изчезна. Чакай. Почнаме. Почнаме. Yes! Сега ако пак се скриеш там, ще те убия. Джикбокс. Най-новата дума. Чекейбокс. Така. Така. Дупките проверяване. Може да се крие някоя мишка. Те са напекани от страх. Странно. И... така, Боян. Така. Да, най-лесното скривалище, признавам. Боксовете. Ей! Покажи се! Мръдни по едно квадратче и се върни, моля те. Аз мърдам, защото ми казва, че това място не е не е хубаво. Не може да бъдеш. Значи си извън къщата. Джуга бокс, много трудно се чупи с меч, това е гадното. Така. 100 секунди. Топло или студено? Чакай да се огледам малко по-добре. Аз пак съм в къщата, да знаеш. Мерси, че ми подсказа. Кое? Знаеш ли, че в Mineplex си сменя, може да си сменяш купчето, това е хубаво. Да. Гледала съм клипове, но не съм влизал в сервера. Аз знам един профил, но за жалост сигурно са му сменили паролата.
Така, тук ми се привидя едно дърво, дали е истина, не се знае. Има един сикър. Майче другия сикър, май лепне. Една минутка. Тук ми беше... Залагам кит супер, няма да ме откриеш. Кога стана супер? Да. Човек мърдам. Сигурно мърдаш половин метър. 100 пъти съм на някакво очевидно място и ти няма как да ме видиш. Една факла почна ме трепе. Аре бе, лагна ми, не мърдам. Да, за 20 секунди надали ще те намеря. И е хубав залог, признавам. Много хубав. Стръгвам по мапа, да знаеш. Ох, искам кит супер. Колко струва? Мъгър. Бич халаджан. За това трябва да му взема главата ли? Спална ме и остана. Да! Убихте! Не си. Да бе. Айде още една игра.